премина и 6-то скоростно изкачване на Копитото в чест на Боян Петров. Този път условията бяха доста интересни, да го кажем. Предната вечер валя много в София, много. Сутринта само приръсваше леко. За щастие при старта вече спря да вали, но беше доста кално, особено на моменти, много хлъзгаво, който беше щеки, хич не му беше лесно. Много съм доволен от себе си и този път успях да взема разстоянието за по-малко от 1 час, някъде около 57 минути. Доволен съм, защото не направих абсолютно никаква подготовка този път. През годината не успях нито веднъж да се изкача до Копитото, така да видя какво е моментното състояние. Не съм правил никакво кардио, защото имах състезания по силов трибой, вдигане от лек и нямаше как да вкарам кардио, за да не ми попречи на представянето на състезанията. Така че много съм доволен. Много съм доволен. Сега бавно слизане надолу и живи и здрави до година на 7-то скоростно изкачване.